Ли сме да започнем? Благодаря ви след почивката. Всички, които сте тук, още с нас, знам, че сме изморени. Последния панел, но не и по важност, ще си говорим за демокрацията. Преди това обаче предлагаме да видим какво имат да ни кажат нашите приятели от фондация Пулс, които в целия хаос от лозунги, референдуми и така нататък са всъщност едни от малкото хора, които наистина правят нещо в подкрепа на жените жертви на насилие. Колеги, моля видео. Здравейте! Казвам се Юлия Андонова и съм част от екипа на фондация Пулс. За съжаление, в момента не можем да бъдем на днешното събитие заради серия от събития, които организираме в регион Кърджали. Много бихме искали да използваме тази възможност, за да изразим нашата дълбока благодарност и признателност към делегацията на българските социалисти в Европейския парламент. Благодарим ви за подкрепата в нашата кауза, която се изразява не само в подкрепа с различни дарителски инициативи и кампании, а както и с постоянни усилия на евродепутатите ни по отношение на темата насилие и разговор по значимите теми за социалната политика и защита на човешките права. Много бих искала да използвам тази възможност и да изразя нашата благодарност и признателност за изключително добрата и адекватна социална политика, която към настоящия момент се провежда в община Перник. Благодарение на нашия кмет и силна общинска администрация реализираме наистина значими социални проекти и инициативи в града ни. Благодарим ви за това, че заедно правим живота на нашите съграждани и сънародници по-добър. Сега давам думата на госпожа Диана Янкулова и пожелавам успешна дискусия. Така. Истински парадокс е, че радиожурналист не се справи с микрофон. Здравейте! Аз харесвам мъдростта на притчите, затова ще си позволя да открия тази последна част от дискусията с една китайска приказка за императора, който търсил истината. Живял в древен Китай един император, който много се гордел с красотата си, но дочул, че в царството му се появил мъж на име Сун, който бил по-красив. Изпратил прислужника и съпругата си да проверят вярно ли е това. Когато се върнали, слугата категорично отрекал Сун да е по-красив и добавил, че императорската красота е ненадмината. Императрицата също се заклела, че императорът е най-красивия мъж в страната и Сун е далеч от неговото великолепие. След няколко дни императорът имал възможност да попита и гостите си на официална вечеря дали Сун е толкова красив, колкото гласи мълвата, но гостите решително отрекли. Императорът имал обичай да се облича като селянин и да обикаля пазарите, за да научи дали са щастливи поданиците му. При една от тези обиколки се разминал с невероятно красив мъж. Кой е този? Попитал случайна жена. Това е Сун, отговорила му. А по-красив ли от мен? Продължил да пита предрешеният император. Иска ли питане? Отвърнала жената. Огорчен владетелят отишъл за съвет при мъдреца, не за красотата, разбира се, а за да разбере защо е бил лъган толкова време. Слугата те лъже, защото ти е подчинен и се страхува за живота си. Жената те излъгала, защото те обича. А гостите просто са искали да бъдат учтиви. Ако искаш да разбереш истината, винаги питай някой непознат. Журналистите, за добро или лошо, сме в ролята на непознатите, които винаги ще ви кажат истината. Затова аз ви обещавам обективно ръководене на този последен панел и благодаря на всички, които имат издръжливостта и любопитството да чуят мненията на участниците в него. Искам да вярвам, че тук сме се събрали все хора, които търсим истината и работещите решения по все по-тежките проблеми, които се очертават пред България и не само пред България, но и пред Европа. Спомням си, че по-мъдрите, по-старите политици някога говориха за политическия човек на България, който трябва да има два много здрави крака, ляв и десен, за да може да върви напред, разбира се. От известно време обаче ми се струва, че поне в лявото краката са станали доста и нашия политически човек е трайно положен в инвалидна количка. Затова наистина ви моля да гледате сериозно на левите решения, защото една много голяма част от хората, които вече губят търпение и надежда, търсят точно този път за излизане от кризата.
Мотивацията и коража и лидерството са много важни в случая. И затова защо при нас, вместо лявото да се обединява в търсенето на тези тежки и непопулярни решения, се размножава? Ще попитам политолога, професор Антони Тодоров, преподавател в Нов български университет. Давам му думата. Още повече, че сега сме в момента на едно много важно за страната ни решение, в което левицата също трябва да избере на чия страна да застане. Благодаря много. Бих искал да благодаря за тази покана. Наистина съм впечатлен от аудиторията. Но гледайки темата на този панел, демокрацията, веднага чета кои са организаторите. Алианса, прогресивния алианс на социалистите и демократите. Вървят заедно. Аз всъщност съм убеден, че всеки истински социалист е демократ, а всеки истински демократ е поне до някъде и социалист. Но за това след малко. Питам се, защо така се случи, че в хода на този преход, който наричаме демократичен, който започна с отхвърлянето на един модел на съветския комунизъм, страна като България, левицата сякаш остави темата за демокрацията само на десните. И забележете, сред десните партии преобладават етикета демократичен. Демократична България, Съюз на демократичните сили, демократи за силна България. Наляво, сякаш думата е изоставена, сякаш има някакво неудобство левите да се обявяват за демократи. Но се питам, нима борбата за демокрация не е била никога в историята основна насока на борбите на левицата? Винаги е била такава. И тъкмо за това се учудвам, че някак си тук у нас, като че ли, изоставихме темата за демокрацията на десните. И така, казвайки демокрация, обикновено описваме с тази дума един политически режим, който решихме да установим, след като се отказахме от съветския комунизъм. Заимствахме го, защото има вече доста дълга история. И разбира се, казвайки демокрация, говорим също и с термините на либерална демокрация. Ако под либерална демокрация обаче разбираме демокрацията на либералите, значи да играем играта на либералите. Те биха били много щастливи да разберат, че либералната демокрация е един идеологически етикет. Това е точно демокрацията на либералите. Но ако приемем това, трябва да приемем, че съществува и нелиберална демокрация, съществува консервативна демокрация и Бог знае каква друга демокрация. Само че такава просто няма. Всъщност, като кажем либерална демокрация, това е другото име на съвременната, модерната демокрация. Тя не може да бъде друго, тази демокрация, този модел на демократично управление, установил се в по-голямата част от страните на Западна Европа тогава, след края на Втората световна война, защото това е една демокрация, която не е просто онова, което я предхожда, а именно представително управление. Тя е демокрация, защото стъпва върху правата и свободите на гражданите. И всъщност този модел след Втората световна война на демократично управление е тясно свързан с какво? С Общата декларация за правата на човека, приета от ООН през 1948 година. Въобще с идеологията на човешките права, и подчертавам идеологията, представата, че човек се ражда с права, които никой не може да му отнеме, защото никой не му е давал предварителност да ги отнеме. Раждаме се с права. Една такава философия не е вечна в историята, нито на европейската мисъл, нито на световната мисъл. Така че тази демокрация, за която говорим, е либерална в този смисъл, в който тя почива задължително върху правата и свободите на гражданите. Тя е един режим на свобода преди всичко. И това, пак казвам, не е идеологически етикет. Социалистите са били винаги привърженици точно на тази демокрация. Демокрацията всъщност е политически режим с най-малко ограничения и забрани в сравнение с всички други политически режими. Затова казваме, че е либерална, затова казваме, че тя почива върху свободата.
Но има още едно нещо, което също в това говорене забравяме. Сякаш, решавайки, че либералната демокрация е някакси демокрация на либералите и отказвайки се да го приемем ние наляво като част от цялата история на левицата, да не говори за социалистическата левица, социал-демократическата левица, сякаш на това ние противопоставяме едно друго понятие, с което по-охотно оперираме, а именно социална демокрация. Само че аз твърдя, че либералната демокрация е либерална, защото същевременно и социална. И ако погледнем този модел на либерална демокрация, който се установява след Втората световна война, той върви не просто ръка за ръка, той е немислим без развитието на социалната държава, поради което най-добрите примери на демократично управление са примерите на едновременно управлявани в свобода, либерални демокрации и социални демокрации с силно развита социална държава, която какво прави? И тук пак ще кажа, важно е когато говорим и за демокрацията, и за либералната демокрация, и за социалната демокрация и социалната държава, да говорим от леви позиции. За десните социалната държава не е нищо друго, освен инструмент за поддържане, т.е. за запазване на социалния мир, което какво означава? Ми запазване на социалното статукво. Както са раздадени картите, ми хубаво, нали? Само мир да има, за това социална държава. За левите социалната държава е нещо съвършено различно. Това е инструмент за развитие на обществото. Инструмент за справедливост и равенство. Но за това ще продължа. И така, либералната демокрация е и социална демокрация и това е левия начин да говорим за демокрацията. Иначе, десния начин да се определя демокрацията какво е? Чисто процедурно нещо. Разделение на властите – добре. Отговорност на правителството – добре. Само че, ако сведем демокрацията само до това, тя ще си остане само процедурна. И след малко ще се върна към това, защо демокрацията всъщност не може да бъде мислима извън социалното, или казано с други думи, извън равенството. Демокрацията е режим на фундаментално равенство. Нещо, което сме забравили защо. Позоваваме се на времето на Аристотел, преди 2500 години. Атинската демокрация. Добре, някой ще каже, ама там права граждански са имали само мъжете. Така е, 2500 години ни делят от тогава, няма да се върнем в това. Само, че там има един принцип, който просто сме забравили някакси за удобство. Всичките държавни длъжности в тази атинска демокрация са били със стегляне на жреби. А, ще каже някой от десните, лотария. Не, не, не става въпрос за това. Тегленето на жреби предполага, че след като си член на полиса, трябва да си готов да изпълняваш всяка длъжност в служба на полиса, независимо какъв си. Образован, необразован, богат, беден, няма значение. Щом си гражданин на полиса, ставаш за управлението. Ето това е принципа на фундаменталното равенство и не толкова само политическо и гражданско. Фундаменталното равенство е в много по-голяма дълбочина. И за това трябва да обясняваме непрекъснато. Демокрацията е режим на фундаментално равенство. Но към това ще добавим и още нещо. Представете си, че решим и ние да се върнем към тегленето на жреби. Значи трябва наистина да приемем, че всеки един български гражданин, независимо какъв е, стига там да е навършил 18 години и колкото там трябва, става за всяка една длъжност. Ама ще кажа, че той има професионализъм. Съедно, нали, известен е този спор около неприлагането днес на тегленето на жреби. Но все едно, ако се върнем към това, значи трябва да приемем, че всъщност това е един режим на интеграция на гражданите в управлението. Всеки трябва да е готов и да може да участва в управлението. Само че какво значи да е готов и да може? И ето тук какви са левите отговори, защото отдясно ще ви кажат, ама не всеки е подготвен, не всеки е достатъчно образован, не всеки има достатъчно опит. А може би ще добави някой, не всеки е достатъчно почтен, не всеки е достатъчно честен и така нататък. Да, всичко това е вярно. Всичко това е вярно. Но тогава какъв би бил левият отговор? Ами, дайте да направим усилие, така че всеки да може да го прави. Всеки да бъде достатъчно добре образован, всеки да има достатъчно
опори етически, за да се справя с гражданските си задължения и така нататък и така нататък. Тоест обръщаме се и към образованието, и към възпитанието, и към каквото искате друго. Така че демокрацията е политически режим, основан на фундаменталното равенство, политически режим, който интегрира. Добре, нека да погледнем днешния свят. Има много страни, които наричаме демократични. Да, в някои от тях демокрацията в този си вид, в който съществува, е оцеляла в продължение на 200 летия и нещо. Имахме един колега в Нов български университет, който беше всъщност от Уелсец, Корнуол в Великобритания, който преподаваше в Съединените щати и който ни казваше, вижте, ако Томас Джеферсън се събуди от гроба, ще види същите институции американски, същите, непроменени, 200 и колко години. Добре, гледаме тези демокрации. Има много, има немалко такива, устояли във времето. Само че същевременно какво наблюдаваме и в, не само в днешния свят, но в днешния в много по-голяма степен. Едно от последните проучвания на неправителствената организация Oxfam, какво ни показва? Горният процент на населението, 1% на населението на Земята, притежава 50% от световното богатство. Може ли демокрацията да оцелее при такова неравенство? Питам се аз. Но ще ви кажа, зададох този въпрос по време на една дискусия в Чешкото посолство, организирана във връзка с Чешкото председателство на Европейския съюз. Забележете на кого? На моя колега Евгени Дайнов. Попитах го, смяташ ли, че при това състояние демокрацията може да оцелее? И знаете ли какъв отговор ми даде той? Кратък и ясен. Не, каза той. Не, не може да оцелее. Значи, имаме проблем с неравенството и демокрацията. Добре, оттам да продължа. Когато кажем левица, в най-общия смисъл на думата, коя е онази основна ценност, която характеризира всичките леви партии и движения, независимо от различията им? Значи има такава палитра от леви партии и движения и то в историята, която е все пред... борили се една с друга, противопоставили се. Норберто Бобио, един италиански философ, ни го обяснява накратко в една не много голяма книга, обясняваща лявото и дясното. И той казва, равенството, чувствителността към равенството. Да си ляв означава да имаш особена чувствителност към равенството, но и към неравенствата. Значи левицата се характеризира с това. Това е много важно, винаги да си го повтаряме. Всяка лява политика трябва да визира неравенствата. По някакъв начин. По един или друг начин. Някой ще каже, бе, чакай сега. Неравенствата, това е широка категория. Говорим за справедливост. Например, ще твърди, има неравенства, които може би са справедливи. Каква е лявата позиция по въпроса? Ами лявата позиция, накратко казано, е не, няма справедливи неравенства. Ако трябва да говорим за неравенствата, трябва да ги разграничаваме или като неравенства, които са по-опасни и по-малко опасни, или като неравенства, чието решаване изисква повече или по-малко средства и усилия. Нищо друго. Но това да кажем, че има по-справедливи и по-малко справедливи неравенства, веднага ще ни отклони от едно ляво разбиране на това какво е неравенството. Не, няма просто. Дори когато говорят за меритократичните неравенства, вижте, в днешния голям спор, това с меритокрацията, ама дайте да видим. Знаете ли, давам на студентите да четат един отказ от Маркс, в който той обяснява, че справедливостта в разпределението се състои в това разпределението да е неравно. И това ги шокира. Те не могат да разберат как така. Справедливостта се състои в това разпределението да е неравно на продукта, произведени. И той обяснява, казва, двама работници работят и получават еднакво според труда си. Ама единият е женен, има три деца, другия е сам човек. Еми, ще получават едно и също, ама няма да е справедливо. Казано накратко, неравното разпределение води до справедливост. И най-сетне, за да завърша. Ако демокрацията е режим на равенство,
И ако се сблъскваме с гигантски неравенства, за какво става дума? Какво е това противоречие? Трябва винаги да си казваме, че има структурно противоречие между демокрацията от една страна и глобалния капитализъм от друга. И като казвам капитализма, това не е твърдение, или как да кажа, аксиологична категория. Нали? Няма значение дали се отнасяме положително или отрицателно към капитализма. Просто трябва да знаем, че капитализма е такава обществена система, която поражда неравенство. Но демокрацията и политиката обратно, тя се стреми да намалява неравенствата, да интегрира обществата. Пазара и капитализма разделят обществата. Това е конкуренцията. При това конкуренция, която може или цели също да елиминира конкурента. Може ли в обществото да си го представим като конкуренция, която елиминира хора? Изключено, абсурдно. Някъде преди 10 години попаднах на един текст, който обясняваше, че открили антрополозите скелет на човек от преди 50 000 години и заключението, те казват, този човек е страдал от изключително опасен недък, но е живял поне 20 години с чужда помощ. Преди 50 000 години. 20 години живял с чужда помощ. Не би могъл да живее иначе, обясняват тези антрополози. Ето това е то човешкото общество. То е противно на всякаква логика, на такава конкуренция, която ни вкарва в какво? Закона на джунглата и надделяването на по-силния. Така че трябва да имаме предвид, че демокрацията има друга логика. Тя е логиката на равенството и интеграцията. И затова тя е инструмента, който сдържа пазара и капитализма от съвсем естествените за тях логики на разделяне и на неравенство. Благодаря. Благодарим на професор Тодоров. В нашата, не знам дали социална държава, определено демокрацията не е достатъчна, защото разделенията са големи, пропастта е фатална, бих казала вече, и онези почти 24% българи, които живеят под и около линията на бедност, не вярват на онзи 1%, който притежава 50 и повече процента от националното богатство. Така че в тази държава обществото е уморено и обезверено. За него политиците са една група от лоши хора, които мислят само за своя интерес. Непрекъснато ни карат да избираме, за да могат да преразпределят между себе си баницата и никой не мисли за нас. Това е така най-опростено и обобщено мнението за неравенствата, което пък според мен, както и политически нихилизъм, се допълва от безсилието на медиите. В 21 век се оказа, че сериозните, истинските медии, които проверяват информацията, които разследват причините за процесите да се случват едни неща и да не се случват други, се оказаха под бутуша на фейк новините, на социалните медии, в които няма нужда да се проверяват слуховете, но пък се разпространяват с скоростта на светлината. И липсата на регулация за онези представящи се в интернет за медии, сайтове и мнения допълнително усложняват картината на неравенствата. Затова с удоволствие давам думата на Елена Йончева, която работи по новия, надявам се скоро да бъде приет и достатъчно добре обмислен европейски регламент за медиите, така че да върнем силата на истинската журналистика, която е коректив на всички политически решения. Заповядайте. Благодаря ви. Днес говорим за прогресивни леви решения, но за да могат те да бъдат наложени в обществото, разбрани от обществото, е необходимо действително да има информирано гражданско общество. Трябва да има оценка на политическата реалност. А това минава през журналистиката. Журналистите са тези, които могат да разяснят какви са тези леви политики и съответно да генерират достатъчно енергия в обществото, за да може да се гласува за тези леви политики. Журналистиката
Журналистиката е поле, което създава всъщност възможност за критичен дебат, за критична анализ на ситуацията. И професионалната журналистика разполага със своите инструменти за това. Това е информация, която поне има два или три източника да бъде подкрепена. Това е възможност за открит дебат. Това са инструментите на разследващата журналистика. Това е представянето на различни гледни точки. Това са инструментите на журналистиката. И дълго време ние смятахме и журналистите, и гражданското общество в България, че самата журналистика може да се саморегулира, че тя може да създаде своите правила за функциониране, своите етични норми. Това се случи, този процес започна 90-те години. Обаче може ли да се саморегулира действително журналистиката? Какво се случи в последните 20 години? Ако преди 15-16 години българската журналистика беше на едно място по свобода на медиите с Франция, френската журналистика, днес тя е на дъното, почти на дъното на всички класации, а извън европейските класации е със сигурност на дъното. Какво се случи през това време? Ние всички смятахме, че можем да регулираме процесите в журналистиката, че това е някаква градина, в която можем сами, според своите професионални критерии, според своя хъс, да създаваме тези норми. И скоро Борел беше казал, че Европа е една градина, светът е просто една джунгла. Това, което се случи в България, е точно обратното. Журналистиката се оказа в една джунгла, където силните на деня, политиците, хората с големи финансови възможности, просто разпределиха медийния пазар. Какво се случи? Всички ние го знаем, всички ние го преживяваме, всички ние сме, може да се каже, сме жертви на този процес, защото се появиха медии, които по никакъв начин не могат да се защитят от политическия натиск, от политическата поръчка, която минава или директно, или през собствениците на медиите, или през съответните директори и продуценти. Очевидно е, че трябва нещо да се направи. И когато 2019 година отидох в Европейския парламент, една от темите, по които исках да работя, е създаване на добри условия, за да се развива журналистиката, и се срещнах с комисаря по с Вера Юрова, комисаря по правосъдие, и поставих този въпрос пред нея. Тя ми отговори, тя беше доста скептична и каза, че това как се регулира журналистиката, това е в приоритетите на националните органи. Имах няколко срещи с нея, след което направихме резолюция, която само констатира проблемите. И ето, че в средата, втората половина на миналата година, комисията излезе с едно предложение, законодателно предложение за медиен закон, медиен акт, защита на свободата на медиите. И като част от социал-демократическото семейство, съм основен докладчик, докладчик в сянка се нарича, и сме излезли с цял пакет от свои законодателни промени. Вие знаете, че парламентът е със законодател. Буквално преди няколко дни внесохме този пакет законодателен и тепърва предстои голяма битка с другите политически сили, които като че ли не са винаги съгласни с нашите решения, които са леви решения, които са от сферата на лявата политика. Тук искам да кажа, че този медиен закон, който сега изработваме, това ще бъде регламент, няма да е директива, което означава, че директно ще бъде имплементирано в националното законодателство. За какво се бориме ние? За независими медии. Да бъдат освободени точно от този политически натиск, да има критерии, по които това се установява, и механизми, които да защитят журналистите от такъв политически натиск. Искаме самите журналисти да могат да взимат решения, журналистическите, редакторските, а не собствениците на медиите или съответните директори. Бихме искали да има прозрачност на собствеността, защото в момента голяма част от нашите медии, да, ние знаем кои са собствениците, но в същото време имаме подозрение, че става дума просто за подставени хора. Много е важно да се знае кой е собственика, защото това ориентира и самите зрители, читатели,
дали ги подвеждат или в каква посока, защо дадена медия защитава дадена кауза. Искаме да има финансиране, което да е прозрачно. Прозрачно за самите читатели. Не да се търси информация в някакви регистри, а в момента, в който вие отворите или сте пред една медия, да има бърз, достъпен начин да разберете кой е собственика, кой финансира тази медия, кои са рекламодателите, цялата тази информация да бъде достъпна. Искаме еврофондовете, които се отпускат за различни медии, да не минават през правителствата, независимо кой управлява в дания момент, защото вие знаете, че еврофондовете всъщност са инструмент, за да се опитомят много често медиите, за да изпълняват определени поръчки. Искаме самите журналисти да бъдат защитени. Защитени от политици, защитени от съдебно преследване, източниците на журналистите също да бъдат защитени. Това е много амбициозна програма. Това е първият такъв законодателен акт, законодателен пакет, който въобще се предлага в Брюксел. И аз съм много горда, че стигнахме до тук. Не съм наивна, не смятам, че след като бъде прият, изведнъж се промени изцяло медийната среда. Но това е много добро начало, защото ние вече сме пробили тази закостенялост, която съществуваше само преди 4 години, 3-4 години, че този въпрос не може да се обсъжда. Защото какво се случва в България? Ние всеки път обсъждаме поредния индекс на свободата на медиите в България, която или Репортери без граници, или някоя друга организация ни предоставя. И с това приключва целият медиен дебат. Защото не разполагаме с механизмите за да променим ситуацията. Не можем, оказва се, че ние самите журналистите или гражданското общество няма този инструментариум, за да промени цялата ситуация. И затова стигнахме до Брюксел и аз се надявам действително това да се случи. Пак ви казвам, това е една много, много тежка битка. Защото медиите, те не са просто бизнес as usual. Това не е просто пазар, който да определя правилата. Медиите работят в интерес на гражданите. Те са кръвосъдната система на демокрацията. И това не е клише. Действително, така се случва. И ако виждаме, че медиите са загубили своите позиции, че те са зависими, че те са под натиск, това вече не са медия, това са просто едни пропагандни органи. И от тук нататък всяка битка за демокрация, за справедливост, за налагане на леви политически решения се обезмисля напълно. И още нещо бих искала да споделя по отношение на така наречените фалшиви новини, които толкова много се говори за така наречените факт-чекинг. Вече се появяват цели институции, които се занимават факт-чекинг, скоро, т.е. проверка на фактите, скоро вероятно ще дочакаме Министерство на истината и това въобще не е шега. Дали има пропаганда? Да, има. От всички страни. Ние живеем във военновременна ситуация, има пропаганда, има фалшиви новини от всички страни. Но единственият начин да се преборим с тези фалшиви новини, не е като забраняваме медии и различни източници. Това е моето убеждение. Защо? Какво се случва, когато забраняваме медии? Първо, ние по този начин показваме, че сме слабата страна, защото нашите аргументи не са достатъчно силни и мощни. Това показва, че ние не сме уверени в своята правота. Забранявайки медии, ние насочваме зрители и читатели към социални мрежи, чиято достоверност не е достатъчно висока. Социални мрежи, които много често публикуват фалшиви новини. Социални мрежи, които не са основани на журналистическите стандарти. И затова единственият начин да се преборим с фалшивите новини, не е с факт-чекинг, а да дадем възможност на истинската журналистика да работи. Когато имаме репортери от мястото на събитието, но не от едно место, а репортери, които покриват цялата география на един конфликт. Когато имаме различни гледни точки, когато имаме дебат, и мисля, че това е пътя, по който трябва да се върви. Благодаря ви.
Голяма е надеждата този път да не бъде безкраен. Знам колко е трудна медийната регулация, но знам, че правилата помагат много на медиите и на истинската настойностната журналистика. Използвам случая да кажа, че в България са останали няколко островчета и аз работя в такава медия, в която няма забранени теми, няма неудобни въпроси, няма нежелани събеседници. Всяко мнение може да бъде чуто, аргументирано и нашата аудитория в Българското национално радио да избере на кого да вярва. Разбира се, това е трудно, особено когато финансирането идва от парламента, а там недоволни политици винаги ще се намерят и средствата няма да са достатъчни, но ние доказваме, че можем да държим високо знамето на истинската журналистика. За съжаление обаче, прави впечатление напоследък, че дори медии, които имат претенциите да бъдат влиятелни и сериозни, си позволиха да нарушават правилата. Последните избори доказаха този факт. За 5-10 минути правилото за неогласяване на социологическите резултати беше нарушено от всичките големи телевизии. Единствено Българското национално радио изчака 20 часа, за да съобщи тези резултати. Струва ми се, че това е много тревожен факт, още повече, че наказанията, глобите са незначителни и всеки с добри рекламодатели може да си позволи да плати глобата, вместо да спазва правилата. Разбира се, това лишава медиите от техния морален наратив. Как да искаш обществото да се ръководи от правила, политиците да ги създават в интерес на обществото, а ти самия да си нарушител на правилата. И тук ми се ще да започнем темата за липсата на идеологическото, което създаде този хаос. Левите мерки с десните решения или би обратно, създадоха такъв тюрлюгювеч в българската политика, че вече избирателя не може да се ориентира левите мерки ли му харесват или десните. Давам думата на политолога доцент Тетяна Бороджиева, за да говорим и за този начин политическото да бъде отдалечавано от интереса на гражданите и на избирателите. Здравейте на всички, да благодаря и аз на организаторите, на нашите домакини, на нашите евродепутати за възможността да се осъществи тази толкова интересна дискусия и разбира се на хората, които сте в залата, защото голямо търпение и явно сериозен интерес към говоренето по съществени теми ви мотивира да толкова време да отделите извън планираното. Ще се опитам да бъда кратка още повече, че темите, които започнаха първите говорители, нали, професор Тодоров и Елена Йончева, на практика ще се опитам да ги слепя по някакъв начин, защото големия проблем за това как се комуникира и въобще как политическите процеси се представят и могат да бъдат разбрани и да достигнат и да се, до гражданите и да се стигне до някакъв информиран избор и хората да бъдат включени в политическите решения, включително и в отговорността по тяхното взимане и изпълнение, в голяма степен зависи не само от това как функционират медиите, но и от факта, че съвременната демокрация е в много тежка криза. Мисля си, че сме, не съм така основен изследовател на демокрацията, както е професор Тодоров, но моята теза е, че се намираме за втори път пред като човечество и като общества пред много сериозен избор за това как да представим възможността демокрацията да продължи да функционира и да остане демокрация. Защото атинският модел, за който говори и Антони, получава своя различен отговор и вариант на функциониране, който е и в съвременните демокрации продължава, през представителната демокрация, защото става невъзможно да се взимат по този начин политическите решения, да бъде тази включеност гарантирана, за която говореше тази интеграция, за която говореше Антони,
при чисто обективното нарастване на обществата и вече съвсем друго структуриране на обществата в държави. Какъв отговор даваме ние днес на абсолютно изтощената, според мен, представителна демокрация? Защото големият проблем на комуникацията между политици и граждани е, че гражданите се чувстват все по-малко представени, все по-малко овластени да правят каквито и да било решения. И от тази позиция, като застанат гражданите на тази позиция, логичното е техният поглед и въпрос да бъде за какво изобщо играеме този театър. Ходим на избори, правиме се, че избираме, едни политици се правят, че ни защитават интересите и в крайна сметка нито политиците доволни от любовта на гражданите, която се стопява непрекъснато, нито гражданите доволни от работата на политиците. Защо се получава това? Говореше се вече за това, че кризата на демокрацията съвременната е в това, че тя не може да запази тази ценност и да я развие на равенството. Тук Елена говори за свободата, която е ключово важна, за да може да се направи информиран избор и да може всъщност гражданите по време на избори да действително, да, рационално да разпределят, така да се каже, властта и да я дадат в ръцете на онези, които ще им защитят интересите. Аз тук само ще добавя и проблема за решението на принципа на мнозинството. Според мен в съвременния свят не управляват мнозинства. И това гражданите го виждат много ясно. А ние за последните 2 години, мисля, че го играхме няколко пъти този театър с мнозинствата и малцинствата. И тогава, за какъв е големия въпрос при мнозинствата и малцинствата, той проистича от... той е свързан с въпроса за взимането на решение. Значи, след като малцинства взимат решението, нали, когато мнозинството управлява, големият проблем на мнозинството е какво прави с малцинствата, които не са съгласни с тези решения. А трябва да ги търпят, трябва да ги подкрепят, трябва да плащат, така да се каже, цената на решенията на мнозинството. И тук има предица, и теорията, и практиката е показала различни отговори. Обаче ние сме в нова ситуация. Малцинствата са взели решение. И какво прави сега мнозинството с това нагли малцинства, които са се овластили пак през нас, защото ние си мислим, че гласуваме и създаваме мнозинство, което да взима решение. И това е големия въпрос за взимането на решение и той опира до това, за което говорих и предишните оратори. Едното е как интегрираме. Хората са въобще дезинтегрирани. Когато ти не си интегриран в едно общество, за да можеш да правиш политика, а това се дължи и на неравенство и на много други проблеми, дезинтеграцията в обществото унищожава възможността да се прави политика. Стигаме до медиите. Това са огромни теми, нали? Няма как да ги изчерпваме. Но отгоре от тичи поглед. Стигаме до медиите в ужасна криза. Тежка криза. Поради развитието на новите технологии. Конкуренцията в това да информираш стигна до положение медиите да не изпълняват своите информационни функции. И го твърда отговорно. Правихме 2 години мониторинг, периодичен. Единствено Българското радио и Българската национална телевизия произвеждат някаква информация, хора. Нещо, което може да се нарече информация. Всички останали медии, това са драматургични разкази на събития. Катастрофа. Вие не можете да разберете кой, защо, как, къде дете се казва понякога, но за това пък, как се чувствам, каква е драма, защо е бил син на еди кой си, пък жената на шуранайката на племенницата му казала еди какво си. Тоест, вместо информация, поради включително там всички процеси, които протичат заради новите технологии в самия комуникационен процес, където е смачкано както времето, така и пространството, комуникацията вече не е това, което беше. Тя не може сама по себе си като комуникация да осигури факта, че ние разменяме някаква информация. Защото в теориите на комуникацията, какво е комуникация? Обмен. Нямате обмен. Заради новите технологии нямате обмен. Всеки е в собствената си прозрачна кула и се смята, както за комуникатор, така и за потребител, смята, че той дирижира нещата и въобще може да управлява целият този процес. Къде има проблема на медиите с това? Проблема е, че медиите са
институции в обществото. Те имат роля в обществото. Тази роля е свързана с социализацията. Няма кой в съвременните общества да осъществява политическата социализация. Без граждани и активни граждани няма демокрация, хора, каквото и да си говори. Ако не ги социализираме личностите в обществото, да знаят и да разбират какво значи да са граждани, не може да функционира никаква демокрация и ние сме заложници всички на едни малцинства, които играят демократичната драма и сценка. И мелодрама даже. Информацията, която е превърната в персонификация и се изразява и разказва като едни разкази театрални, ни се разиграват. От гледна точка на информацията не може да получим рационално решение и не може да имаме информиран избор. Защото кои са тези граждани и хора, които могат да си загубят примерно 4 или 5 часа, да изроват най-различни източници, за да разберат какво се е случило. Защото аз нямам нищо против. Много е важно да се говори и какъв е асфалта, и какви са дупките, и защо този или онзи нещо е направил. Но си спомняте, че всички тези разкази при големите катастрофи, както беше и тази, припомнете ми, на автобуса, който катастрофира при Свалки. Самоков, дето, да, не могли да асфалтират там и не знам какъв бил наклона и не знам си какво си. Какво всъщност се получава от едни такива разкази? Ми нищо не се получава. Не се получават политически решения, не се получават политически действия. Защото ние сме превърнати от активни граждани в активни зрители, сложени сме на едни столчета, работят с нас по време на кампания като с фен-клубове на футболни отбори, нахъсват ни и ни превръщат в една маса и тълпа, защото най-важното, за да може да бързо да получат ефект политиците и партиите, да се героизират, а те се героизират много лесно, когато има враг. Значи, като има враг, ти си герой. Щом имаш враг, значи ти си някакъв от другата страна. Там белия, добрия, който работи и може да победи този враг. И всъщност, ние сме на скамейката, превърнати в една тълпа, която трябва да се присъедини към оценката на доброто и злото. И ние сега трябва да кажем, ние за доброто ли сме или сме за злото. И това е всяка новина. Разбирате ли? Вместо да разбираме какво се случва в света, ние получаваме и трябва да се присъединяваме към някакви оценки. Това добро ли е, зло ли е? Нямаш информация, ти не можеш. На тебе дори ти е отнета възможността да смелиш тази информация и да стигнеш ти до някакви неща. Така че персонификацията, развитието на самия комуникационен процес на технологиите. Нелепата конкуренция, в която бяха поставени медиите като институции и изпълняващи функции от социалните мрежи, които нямат никаква отговорност и никакви функции не могат да изпълнят. Унищожението на информационната и социализационната функция на медиите води до много тежък проблем. Няма кой да ги изпълнява. Партиите, с кризата в партиите, не се занимават въобще с социализация. Не се занимават и с информация. Някак си струва им се, че това е дълъг ли, сложен ли, аз не знам какъв процес, да информират хората за какво става дума. За правителствата няма да говорят. Там е страшен хаос. Имам чувството, че са се преродили някакви журналисти от времето епохата на Бонапарт, когато той ги е събирал и им обяснявал, че като не трябва да пишат за нещо, трябва да потапят хората в облаци и в дим, за да се размиват нещата и да не става ясно какво става. Цялата тази история води до следните няколко неща, с което завършвам. Рационалното поведение на хората е под въпрос. И мисля, че всичко, което се случва не просто в България, а в Европа, нека да погледнем, говори за много силно нарастване на този радикализъм, на агресията вътре в обществото, на крайните, така разцъфтяват крайните позиции, някакси политиците установяват, че е по-лесно да впечатлят хората, като ги шокират, като ги омайват, като им дават някакви такива
странни и интересни неща. Ето вижте и последните дискусии, слушам ги българските политици и говорят непрекъснато за нестандартни решения. Ма те стандартното не могат да го осъществят. Бе. 2 години и 5 избора ги чакаме да направят стандартното решение. Те ми говорят за нестандартни решения. Имате липса на активни граждани. Хората имат желание огромно, то нараства заради глобализация, заради както и да е много процеси, нараства желанието на гражданите те да решават, те да участват, да се чува техния глас, да се разбира какво те искат. Те, хората като че ли искат отново да вземат властта в ръцете си. Обаче, те не знаят какво е това да си активен граждан, как се взима тя. И какво ще правим? И ще ходим на площада, и ще правим такова, и ще спираме тока в метрото, и ще фърляме домати, и не знам какво си. И в крайна сметка се изтощиха, т.е. инструментите в политическото действие трябва да се употребяват тогава и където могат да доведат до ефект. Когато ги употребяваш безразборно, това е същото като с ножа за хляб да режеш нали, дърва за камината. Еми, престава да служи ножа за хляб. И за хляба престава да служи, и дървата не можеш да нарежеш. Така че всяко нещо като инструмент си има своите значения. И хората, не харесвайки от една страна факта, че никой не се съобразява с тях и не ги пита, от друга страна обаче много харесвайки своята позиция на зрител, защото нямаш никаква отговорност, можеш да критикуваш до безкрайност, никакви критерии за оценката. Социалните мрежи ти дават възможност постоянно да споделяш собствените си мисли, какво ти хрумне, нали, да го споделяш. И се връщаме в времената, в които, мисля, че това е на 2 години, 2 години и половина, децата придобиват разбирането, че има разлика между вътрешния и външния свят. Тоест, филтъра между това, какво мислиш и какво говориш, се ражда при децата. И да, то се ражда по много специфичен начин, защото те почват да лъжат. И от тогава се лъжим цял живот, нали? Но имам чувство, че обществото вече започва, като казвам обществото, то е сборно понятие, започва да губи този филтър. И връзката между света на мислите и това какво ще говориш и оттам какво ще създадеш в съзнанието на другите хора, които те слушат като действителност, се губи. Все повече започваме да живеем в свят на илюзии, вместо в реалността. А тъй като политическите процеси са много специфични за тях, хората имат само спорадичен опит. Нали, там не можем да говорим за рационално знание сред масовия гражданин. Медиите с това, че ни вкарват в илюзорния свят на драмите и театралните представления, емоциите, а не рационалното. Демокрацията, която не функционира по справедлив начин и не произвежда равенства, водят до това, че хората или се оттеглят тотално от политиката и смятат, че могат да живеят и без нея, и от тук все повече и повече могат да бъдат манипулирани за това какво става в политиката, или се затварят в света на илюзиите и виждате, че в сферата на политическото оцеляват като че ли само много твърдите митологизирани електорати. Ако трябва да завърша с последно изречение, проблема е, че се поражда процес на ескапизъм, т.е. на отдръпване от интеграцията и включеността, за която говореше и Антон. И демокрацията не може да функционира. Медиите не могат да функционират, демокрацията не може да функционира, гражданите са оставени сами на себе си, сами да се възпитат и да се развият като политически същества и активни граждани и в крайна сметка се самоизключват в голямата си част. Самоизключвайки се, ресурсите на обществото вече започват да се губят. Защото политиката е разпределение на ресурси, власт на ресурси или както искаме да го кажем. Когато ти се изключиш от политическата система, ресурсите, които се дават за твоето включване,
за твоята интеграция, за някакви политики на равенства, да се премахнат неравенства и така нататък, започват да потъват като в пясък. По простата причина, че първо трябва да се включиш, което за мен е в ключа заровен в образование. Държавите, които имат по-устойчиви демокрации, са държави, в които от самото начало децата се образоват на критическо мислене, на възможност да усвояват информация, на способност да взимат рационални решения. Не го ли възпитаме това в нашите деца? Никога няма да имаме активни граждани и никога няма да се оправим, както обичат да казват българите. Тоест да питат кога ще се оправим. Благодаря. Благодаря на доцент Буруджиева. Като стана дума за образованието, може би е време да се помисли за решение изобщо. Може и леви решения, но за гражданско образование в училище. Така няма да се налага медиите да образоваме избирателите периодично, а избирателите ще знаят какво могат да искат от кандидатите за народни представители, защо не трябва да очакват президента да им намери работа или да отвори завод в техния район и защо кметът е толкова важен. Сега въпросът защо кметските избори са толкова важни и парламентарната драма е свързана с този предстоящ вод на есен. Струва ми се, че гражданското образование щеше да произведе и по-информирани избиратели и може би щяхме да ходим по-рядко на избори, но с по-ясни изисквания към онези, които избираме. Така прехвърлям мост към онези предстоящи местни избори, защото социалният психолог, доцент Николай Димитров вчера беше попитал студентите си или онзи ден, когато стана ясна номинацията на Мария Габриел за министър-председател, знаят ли студенти по психология, знаят ли кой е български еврокомисар? Сигурно няма да се учудите, ако много малък процент са споменали правилното име, но всички граждани знаят кой е кмета на техния град, защото от кмета, от общинарите зависи не само дали ще се затънем буклука, дали ще има дупки по улиците, дали ще е редовен градския транспорт, колко ще струва парното и така нататък. Кмета е много важен и кметските избори също са много важни. Така давам думата на Дора Янкова, която има огромен опит в местната власт, като кмет на Смолян и ръководител на Националното сдружение на общините. Разбирам, че пост-ковид кризата създаде един такъв голям проблем, затвори се местната власт за своите граждани и все по-неясни стават някои нейни решения. Госпожо Янкова, правилно ли правим този извод? Благодаря за дадената ми дума. Благодаря на Сергей, на членовете на Европейския парламент, на Цвети, на Петър, на Елена, които са тук и тези, които си заминаха, че днес ни събраха на този форум. Преди всичко искам да споделя за местната демокрация и местните избори. Голяма ми е тревогата, но днеска беше и голяма радостта ми, че левицата можа да покаже два сериозни кмета, които са модели, които трябва да бъдат търсени и да бъдат възпроизвеждани, за да могат те да ръководят общини, да ги сплотяват и съответно да бъдат полезни за местните общности. Защо тревогата ми е голяма? То е свързано с местната демокрация, свързано е с функционирането на партиите, в това число и на моята партия, и с това как на място местните общности комуникират, дали са сплотени, дали помежду си те са разделени и как общинските съветници лидират, има ли ги или ги няма. И тук, защо ме е голяма тревогата, наскоро се опитах да си направя едно проучване в един град 27 съветника. Попитах колко от общинските съветници познават. Достигаха до 3 имена. Тоест, свършва мандата 4 години и хората, които ги питах отговорно, сериозни хора, събрани в общности, достигаха до 3 имена,
За наша радост, две от БСП. Останалите в анонимност. Какво искам да споделя? Голямата ми тревога, че не от сега бизнеса в кризата иска да ползва публичния ресурс, да го ползва и да го управлява и да го ползва през общински съветници, които той създава в коалиции за развитие на определени градове. Ако са малки групите съветници, както се очертава да бъдат нашите на БСП или пък други, бизнеса казва, ами аз няма да си създавам организационни затруднения, ще си купя 2-3 партии и след това ще ги събера те да ми решават моите въпроси. Тук ролята на функционирането на партиите и защо в момента ние сме в една много тежка криза как функционират партиите, защото отдолу нагоре няма автентична истинска енергия. Няма общински съветници, които всяка седмица да заявяват пред обществото тяхната позиция. След това в месеца да отидат на общинския съвет, да заявят позицията, да заявят обществения интерес и особено ако са от лявото пространство, да видят комуналните политики, да видят неравенствата, да видят как се развиват общините. Голямата ми тревога проистича и от това, че 49-то събрание е пъстро като политическо представителство. Това означава подобни общински съвети и намалени на половина общински съветници. Тоест в община, където БСП има около 6 съветника, сега тя ще има 3. Ако в община, където има 5 или 10, тя ще отиде на 3 или на 4 общински съветника. И тук, ако левицата не се събере на място и ако не се потърсят и уважат още от сега да бъдат на терен тези, които са активни и хората, които имат желание да се изявят, имат желание да работят за общественото, а не да отидат там и да кажат, има друг град, който познавам, общинските съветници са 11 и това са 11 представители на фирми. Те се събират, града е в Южните Родопи, те се събират и се разбират с кмета, който изберат, как ще разпределят финансите на кметството. За подпорна стена, за друг, за да си поддържат и захранват бизнеса. Затова имаме криза на самите партии като представителство, затова в момента в градовете има тягостно чувство, защото ние го нямаме онзи дебат на общественици, на политици местни, които да носят енергията, които да я споделят с гражданите, които да събират гражданите, които да споделят проблеми. Естествено, че има изключение в България, но това са едни тревожни тенденции и ако партиите не ги разчетат, те малко по малко ще се спихват всички. Не случайно в момента голямата битка не е за бюджета на държавата, според мен е лично мнение, не е за възстановителния план, не е за оперативните програми. Голямата битка на двете водещи партии ще успеят ли да имат политическо бъдеще? И ще останат ли в местната власт, за да може все още да им се събират гласове, те да имат представителство в парламента. Така че аз тук споделям с всички вас тревогата си за това как функционира местната демокрация. Това може да се промени, ако партиите искат да играят на терен почтено с хората и ако искат да бъдат близко до хората. А ако не, обърната е пирамидата нагоре, лидерството трябва да се чува от парламентарната трибуна, то да се заявява и съответно надолу пирамидата само да слуша и да се подчинява, ако чува изобщо. И тъй като това звучение и така устройване на партията е не да има енергия отдолу нагоре през общински съветници, през политически ръководства, да се заявява и се състезава политическото и тук срещу мене пише, че политическият човек трябва да има два крака, десен и ляв, ние ще продължим и тревогата ми, че и на тези местни избори ще имаме бизнес размиване на общинското представителство в местните избори, което не е добро и което не е добро и за самите партии и за това в нашата партия е закъснял дебата на тази тема.
Това исках да споделя, защото в крайна сметка демокрацията не е избори, приключили избори, отчетени избори, избрани хора. Тя е начин на живот, тя е в самите хора и ако ние възпитаваме такъв тип култура, че хората да участват, да са включени, да милеят за общественото, ще се случва. И още един поглед само ще дам накратко. COVID периода даде възможност на общинските съвети да заседават онлайн. Това изолира участието на гражданите в местното самоуправление. Имаше такива моменти, общинският съвет заседава, гражданите имат право да чуват, имат право на достъп и е много удобно понякога, когато има кмет, който не иска да чуе темите, които заседават, да изключат, ако се предава по интернет самото заседание на общинския съвет или пък гражданите да нямат достъп да не отидат до самите общински съвети. Самата COVID-криза също поведението ни, живота ни, също изолира от обществените процеси и в местната власт хората. Това исках по отношение на местната власт да споделя. Местната власт е много важна. Там избора е веднъж на 4 години, поправителни няма. Така че е хубаво, може би и повече жени да бъдат включени в листите с кандидат общинските съветници, защото е ясно, че когато се търсят решения и работата е тежка, жените са подходящи. Разбира се, шегата може би е неуместна. Имаше наскоро изследване за това, че жените в България продължават да получават за една и съща работа около 30% по-малко от мъжете. Само накратко по този въпрос. Да, госпожо. Тъй като в БСП съм председател на Обединението на жените социалистки и 15 години правата на жените са в центъра на нашите ангажименти. Тук е по-голямата част от нашето ръководство на Обединението на жените социалистки. Има няколко също тревожни тенденции по отношение на това как ние и в каква среда работим и по отношение на отвоювани с години права на жените, сега се срещаме. Има една голяма степен на скрити проблеми, които ние или не искаме да ги погледнем, да ги назовем, или ни е удобно да ги неглижираме. В това число и на нас не се случва това. Има проблеми, които са свързани с неравенствата, които са много тежки, особено в след COVID, по време на COVID и сега в тежката криза, жените плащат най-тежката цена по отношение на въпросите, свързани с кризата. И тук на нас като че ли започва на обществото да не става ми така е прието, ми така е редно и започват жените да губят права и да се чувстват изолирани в свят, в който ние не искаме да го видим. И всяка организация женска работи сама за себе си, а въпросите, свързани с женските права, според мен са грижа на всички нас. И тук ще споделя и ще направя към уважавания форум едно предложение. По отношение на домашното насилие всички сме грешни. Защото то, за съжаление, беше един голям политически пиар. Ние от Обединението на жените се опитахме да проведем и да предложим реално действие в 44-то събрание, да има във всеки областен град център за домашно насилие. И знаете ли, че сега тези, които водят политическия дебат в парламента и които искат това да е един от основните закони, който трябва да бъде приет, тогава бяха против и бягаха от зала. Сега в момента има едно изключително благоприятно време. Социалното министерство и българското правителство прави национална карта за социалните услуги, където една от възможните услуги са центровете за домашно насилие на деца и възрастни и съответно за защита на хора от трафик. И
Тук ние споделихме с колежката от Анимус. Големият проблем, че когато Деница Сачева в 44-то събрание се оправдаваше и казваше, те кметовете не искат, има подобен проблем в областните градове. И затова, когато сега се публикува националната карта за услугите, за социалните услуги, моето предложение от нашия форум, ръководството на форума, да оформим една позиция, че ние искаме във всеки областен град да има център за защита на жените и децата от домашно насилие. Това означава в големия обществен дебат да бъде нашето събрание от 700 човека и ние да го поискаме от министъра, то да бъде записано. Защото ще продължим с дебата за политическия пиар, наддаването кой е по-велик в защитата на жените и реално ние няма да можем да се справим с тази тема, а 21-а година имаме 22 жени убити, което е тежко. Другия прочит, по който може би ще трябва да работим изключително сериозно, ние имаме тежки неравенства, ние имаме на определен на места голяма бедност, ние имаме и ускотяване и озверяване, за да се стигне до убийство. И там вече превантивната работа на цялото общество. Търпим ли гледането и виждането на всичките тези проблеми, как пияния мъж се напива и се заканва, че като отиде ще убие жена си, и това си го чул и той се е прибрал и е убил жената. Тоест има неща, по които е редно тези, които сме хора ангажирани, по-практично да бъдем по-близко до хората, а и това може би не е наша обща работа, да не го делим на парче. Аз с гордост ще споделя, че Обединението на жените социалистки в Ямбол инициира през Общинския съвет дебат и в Ямбол наскоро има открит център по оперативна програма Региони в растеж, така че малки стъпчици сме направили, но тук е захвърляне на по-голяма политика за по-смело действие по отношение, особено на защита на жените от домашно насилие. Благодаря ви, госпожо Янкова. Този проблем продължава да е във фокуса на нашата дискусия с следващия участник, Катя Кръстенова от фондация Асоциация Анимус. Когато се изплашихме много от Истанбулската конвенция и джендъра смени ваксъра в политическите страшилища, имаше едно обещание и почти всички политически сили, вече не помня кой от предишните парламенти го дадоха, че ние не можем да подкрепим Истанбулската конвенция, още повече, че и Конституционния съд я обяви за противоречаща на нашия основен закон, но ще приемем един хубав, работещ закон за противодействие на домашното насилие. И като много други обещания, това също увисна във въздуха. Къде нямаше кворум, къде нямаше желание, къде нещо друго се появяваше, но направи изключително лошо впечатление, тук го казвам не като феминист, че жени се борят най-вече срещу този законодателен акт, което е абсолютно недопустимо и грозно. При тази статистика, за която спомена и Дора Янкова, за 21-а година 22 жени, кой знае колко ще прибавим още. Вече няколко бяха намерени в куфари, в блатата, убити от собствените си съпрузи и от обществената незаинтересованост. За институционалната изобщо няма да говорим. В българската народопсихология очевидно възпитанието с шамари е нещо приемливо, още повече, че политически лидер на влиятелна партия с гордост разрешава на сина си да прилага подобни методи, вероятно пък по-рано приложени върху него самия. И така, госпожо Кръстанова, докъде стигна битката за правата на жените срещу насилието в семейството и тази политическа лукавост да сме отговорни, безотговорни по този въпрос, уж отговорни. Благодаря. Благодаря на организаторите за това, че поставят изобщо в програмата темата за домашното насилие. И още повече благодаря на евродепутатите,
един виждам тук срещу мен, които активно през тези години поставят на фокус темата за насилието над жени и домашното насилие. Да, госпожа Янкова е абсолютно права. Сега е момента за създаване на услуги за жертви на домашно насилие по линия на закона за социалните услуги с така наречената национална карта за социални услуги. Анимус инициира 12 работни срещи във всички области, в които няма кризисни центрове до момента и се оказа, че не навсякъде има изобщо идея да се създадат такива от страна на съответните кметове на общини. И наистина проблемът е много голям с местата за защита на жертви на домашно насилие. Може би госпожа Янкова е толкова неясно, защото именно област Смолян няма кризисен център и там е един от много проблемните региони, където не е ясно дали изобщо ще бъде създаден такъв. Но сега е петък, в края на такова голямо събитие и на мен ми е изключително трудно да завърша. След мен има само един човек, който ще говори по негативен начин и затова по-скоро искам да се фокусирам какво може да направим и какъв е точно ходът от страна на гражданското общество и на обществото като цяло в борба с домашното насилие. Абсолютно сте прав, че неравнопоставеността и липсата на солидарност и идеята изобщо за интеграция стои в основата на цъфтящото домашно насилие и насилието над жени. Домашното насилие е власт и контрол от едно човешко същество на друго, независимо дали става дума за партньорска връзка, за родители, деца или деца-родители. Във всички положения това е доминиране. И тази потребност е свързана с изключителни дефицити в функционирането на човека, който има нужда да доминира, но много пъти те са стимулирани, разбира се, от социалните обстоятелства в света, в който живеем. Когато обаче говорим за спиране на домашното насилие, огромно значение има позицията на обществото като цяло, на съседите, на гражданите. Липсата на солидарност, липсата на емпатичност, разбирането, че всеки един от нас може да се окаже в същата позиция, всъщност един голям проблем, който пречи на това изобщо да се позвани на 112. Защото ако се обадят съседите на 112, все пак нещо може да се направи. Да. В момента има необучени професионалисти във всички системи, които функционират по отношение на домашното насилие. Сега действащия закон за защита от домашното насилие, разбира се, има нужда от ревизия. За целта са внесени 4 законопроекта в момента в парламента, но по-скоро има нужда от активни професионалисти, които да си свършат работата. Защото ако всеки един си изпълнява задълженията, ако, например, районната съдийка на Сандански беше издала незабавна защита на Кристина Дунчева, когато е поискала такава, може би случай в Сандански нямаше да завърши така. И затова е изключително важно и в лично качество и в професионално качество да бъдем отговорни и солидарни. Това, разбира се, и се постига изключително трудно в едно публично пространство, за което тук всички говориха, пренаситено от агресия, в което сме толкова толерантни към злоупотребата, че просто не ни прави впечатление и понякога считаме за допустимо просто да не чуваме това, което се случва с съседите. И ако има нещо, което има голямо значение, то е в нашата професионална роля, където и да е тя, в който и момент да е, да бъдем крайно нетолерантни към това да се злоупотребява с жертвите на насилие и изобщо да бъдем толерантни към насилието и агресията. Доколкото разбирам, пресрочихме всичкото време, което е възможно, така че ако някой има въпрос, по-скоро съм склонна да отговоря. Благодаря. Разбира се, правилата са много важни, за да не се чувстват безнаказани насилниците. И ние продължаваме да очакваме изпълнението на това политическо обещание, още повече, че беше споменато и сред приоритетите на един по-ранен етап, разбира се, на преговорите, когато се търсеше друга конфигурация за парламентарно мнозинство и редовно правителство. За неравенствата и за тяхното отражение към уязвимите групи в обществото, защото то се дели не само на бедни и богати, то се дели и на хора с нетрадиционна социална ориентация и не виждам защо трябва да бъдат заклеймявани така, особено от парламентарна трибуна, като от джендър и като от някаква заразна болест.
Още повече, че според мен образованието е онова, което ще ни направи толерантни, защото ще ги разбираме тези хора. Давам думата на един от малкото, казахме преди време, че гражданските активисти са малко в страната, но има. Слава Богу и благодаря, че в нашата дискусия се включва Стою Тетевенски, който е граждански активист, борец за правата на тези малцинства, с особена чувствителност към социалните неравенства в нашето общество. Давам думата на Стоято Тевенски. Работи? Да. Здравейте, другарки и другари. Благодаря за думата, благодаря за поканата да участвам. Като най-малък в панела и най-притеснителен и най-последен, ще се опитам и да съм най-кратък. Искам две важни неща да кажа. Първото, със сигурност исках да взема дума и от Кати, и от Дора, което говореха за домашно насилие, тъй като ми се струва като така централен и доста важен проблем. Разбира се, аз като социалист и феминист мисля, че закон за защита от домашно насилие е абсолютно крайно необходимо да бъде прият, промените в него да бъдат прияти, възможно най-скоро. Сигурен съм, че няма и да се различаваме в мнението си, че той няма обаче да разреши целия проблем и всъщност, за да имаме ефективна борба срещу домашното насилие, е необходимо много по-голям фокус върху превенцията му. Не само върху наказанието му и върху осигуряването на мерки за неговото адресиране. Според мен най-необходимата част за превенцията е да имаме фундаментална промяна в начина, по който виждаме корените на проблема, т.е. откъде произлиза домашно насилие, въобще откъде произлиза това насилие в обществото. И според мен този проблем се корени в социалните неравенства и в случая по-конкретно в половите неравенства. Както казах, от моя социалистическа гледна точка, ми се струва, че това е също интегрално свързано и с капиталистическата икономика, тъй като според мен всички потиснищества на малцинствата всъщност са основни градивни елементи от капиталистическата система и е необходимо да ги адресираме в тяхната цялост. Тъй като конкретно когато говорим за полови неравенства, е необходимо да говорим за експлоатация на жените, на работните места. Знаем, жените работят огромната част в феминизирани професии, които се заплащат по-малко и съответно биват поставени много често в пряка зависимост финансова от техните семейства. И освен това, нека да не забравим, че огромната част от грижовния труд, т.е. от труда по гледането на децата, по гледането на възрастните, на болните хора, домакинския труд, т.е. труда, който произвежда и възпроизвежда работната сила, която произвежда богата в обществото, е всъщност труд, който се извършва безплатно от огромната си част от жени в къщи. Затова аз, когато говорим за полови неравенства, винаги разглеждам именно тези консервативни виждания за мястото на жената в семейството като домакиня, именно като функция на капитала, защото те извиняват, натурализират, представят като естествени, като присъщи на жените ролята им на домакини и на грижовници. Домашното насилие, според мен, е също санкцията, която скрепява този режим, защото без него няма да е възможно тази дълбока експлоатация на жените, на която, както казах, е интегрална част от капиталистическата икономика и затова, може би, тук бих започнал с тази бележка към организаторите, че все пак това е, се надявам, другия път да е първата и най-централна тема, в което и да е събитие. Според мен, адресирането на проблема, освен с тези преки, спешни мерки, за които говореха предишните панелисти, включва и борба срещу системата, т.е. срещу основите на системата, която поставя жените и останалите уязвими групи на пътя на насилието, т.е. които през такива структурно организиране на обществото, през такава организация на обществото, която поставя жените и уязвимите групи в ситуации, в които по-лесно могат да бъдат обект на насилие.
В кратък план просто бих посочил няколко такива важни елемента. Според мен няма как да борим домашното насилие без да борим либерализацията на енергийния пазар, защото говорим за сметки, за много непосилни вече битови сметки, които хората не могат да плащат. Най-бедната част от тези хора са жени, особено възрастните жени и особено самотните майки. По същия начин няма как да борим борба срещу домашно насилие без борба за жилищна справедливост, тъй като огромната част от българите всъщност живеят в пренаселени жилища или нямат достъп до свои жилища, или са затрупани с заеми, ипотеки и други тежести, които им пречат да поддържат нормален начин живот, да не изпадат в зависимост и най-вече да се спасят от насилие, ако такова е възможно, тъй като дори в най-добрия случай да проработи системата по някакъв начин и да може да се ползват от всичките инструменти за защита, които имат, все пак за тези жени, за да се спасят от насилие, има необходим огромен финансов ресурс, тъй като трябва да намерят собствен дом. По същия начин, другото важно нещо, разбира се, интегрално за нас като социалисти би трябвало да бъде борбата за преразпределение, защото не може да водим битка за полово равенство с борбата за повече жени на ръководни позиции. Напротив, трябва борбата ни да бъде за по-голямо разпределение на благата, които, към хората, които ги произвеждат. И огромната част от тези хора са всъщност работещи жени, които работят за мизерни заплати. Пример са медицинските сестри, които, както знаете, от години се борят за минимална достойна заплата, но не са само те, разбира се, чистачките, шивачките, магазинерките, хората, без които наистина поддържат живота и без които не можем да си го представим. И разбира се, последно тази борба е свързана и с борба срещу консерватизма, който според мен е скачен именно с този процес на неолиберализация, този процес на прехвърлянето на обществените услуги в частни ръце. Какво значи това? Ами означава в ръцете на индивидуалните жени в техните семейства. Колкото повече разграждане на социалната система имаме, колкото повече липса на детски градини, липса на грижа за възрастни и на хора с увреждания, толкова повече имаме прехвърляне на този труд на плещите на жените в индивидуалните семейства, което е скрепено с засилване на консерватизма и с засилване на консервативната логика, че именно това е ролята на жените и че тази роля е естествена. Така или иначе сме напреднали много във времето, предполагам още няколко минути няма да са фатални. Въпроси от публиката. Аз имам само още. Ако има към участниците в този наш панел, с удоволствие ще отговорим. Да, докато мислите за въпроси. Да, аз исках да кажа нещо, което ми се струва много важно, което е каква е основната пречка, какъв е основният проблем, който срещаме сега, като социални активисти, като борци за социална справедливост, които ми се струва, че да, се надявам повече да засягаме в леви пространства, което е всъщност възхода на фашизма, тъй като фашистската идеология, въплатена в най-различни организации в България, постига наистина застрашителни размери и много от нас го изпитваме буквално през талата си. Има ескалация на фашистското насилие от такива повтарящи се битови инциденти, т.е. фашистски атаки от агитки в парковете, които пребиват гей хора, до погроми в ромските квартали. Но и разбира се и на национално ниво, тъй като знаем, имаше този процес, този исторически период на легитимация на фашистски партии от страна на партия ГЕРБ, които ги вкараха във властта и които позволиха на техните наративи да пенетрират обществения дискурс и да станат основна част и абсолютно легитимна перспектива и понякога дори доминираща перспектива за това какво се случва, какъв е прочита на социалните проблеми. Пример за това е миграцията,
България, аз не виждам политик, който да има, буквално не виждам разлика в мненията на политиците. Всички споделят абсолютно едно и също мнение. Аз, от, както си помнят, оградата на ГЕРБ на границата с Турция, премина в истерията на БСП, начало с Нинова за пакта за миграция, премина в коментарите на Кирил Петков за, нали, има едни бежанци и те не са като другите бежанци. И стига до сегашния министър на вътрешните работи, който казва, нали, това е най-забележително, трябва, за да влезем в едно безгранично пространство, трябва да построим бетонна стена на границата с Турция. Нали, да построим бетонна стена, за да влезем в пространство, което е създадено с неговата причина за съществуване, е борбата срещу една друга бетонна стена. Нали. И другия, разбира се, огромен пример, който не мога да не, да не поставя, е насилието върху лъгавата и хората. То, разбира се, за мое най-огромно съжаление, е ръководено в последните вече 5-6 години от лидерката на БСП Корнелия Нинова. Борбата срещу джендъра и особено инициативния комитет за слушване на референдум срещу джендъра и идеологията, така наречена, е par excellence фашистка атака. Защото тя представя една група хора, определени по определен признак, като големия друг, който заплашва някакво цяло българско целокупно общество. Нали, българските деца, българския народ, българските традиции. И тук има и други, които застрашават българите. И заради това ние трябва да се противопоставим на тях. Това е фашизъм. Това е фашизъм. Като Лъгавата и човек, който съм преживял българската образователна система, искам да кажа, че българските, че Лъгавата и децата съществуват, съществуваме и е важно да учим за това в училище. Няма нищо страшно да научим в училище, че има гей хора, а не да го учим от епитетите, които чуваме от бащите ни по футболните мачове. Нали така? За мен най-крещящия пример за това колко сериозна е тая фашистка атака е погледа върху, върху организациите, с които Нинова ръководи тази инициатива за референдум. Защото организацията, които тя нарича Организация за защита на децата, но всъщност това са и крайно десни и религиозни фундаменталистки евангелистки организации, до една тези организации са фашистски организации. И е видно, най-видно беше, ето тук има другари, с които бяхме на Антилуков марш, когато тези организации застанаха на протест срещу Антилуков марш. Извинявайте обаче, ако вашите най-големи съюзници като лидер на социалистическата партия са противниците на антифашистите, трябва да си зададете въпроса ви от коя страна на историята стоите. За мое голямо съжаление няма достатъчен отпор, няма кохерентен отпор вътре в партията за, срещу това изключително ескалиращо и продължаващо насилие от ръководството на БСП върху лъгбата и хората. Дори пример за това е последното гласуване за Истанбулската конвенция. Поздравления за двамата евродепутати, които гласуваха за. Тук една кратка бележка. Значи този аргумент, че Истанбулската конвенция е противоконституционна, просто е време да го превъзмогнем по една единствена причина. В решението на Конституционния съд от 2020 година за понятието пол, Конституционния съд каза, не е работа на Конституционния съд да въвежда понятия в правния ред. Така че това не означава, че не може да въведем понятие за джендър, а означава, че не искаме и нямаме политическата воля да въведем понятие за джендър. Така че време да почнем да си говорим за това, а не да се крием зад противоконституционното решение, което всъщност казва нещо друго. То казва, Конституционният съд няма да поеме политическа отговорност за вас да си извървите политическия път и битката. Надявам се да има политици, които ще застанат с лицата си зад тази битка, защото в противен случай тези, които преживяват това насилие, сме ние, лъгбата и хората, жените, мигрантите и всички уязвими групи. И в този смисъл с това завършвам, че имаме цялостно изместване на политическия елит в дясно. И това изместване на политическия елит в дясно, особено по отношение на уязвимите групи, обслужва всъщност капитала, който разчита именно на потисничеството на уязвимите групи, на мигрантите, на жените, на лъгбата и хората, за да може да ги експлоатира, както беше примера с жените, и да изважда от тях
принадена стойност. И заради това за нас е абсолютно важно като леви хора да припознаем тези хора като част от борбата, именно като трудови хора, като хора, които създават благата. И не само това, но и да се борим срещу структурните предпоставки, които произвеждат това насилие, които поставят нас в ситуация, в която можем да бъдем насилвани по улиците, по парковете и от телевизията, от всякакви политици. И тези, борбата срещу тези структурни причини означава борба срещу експлоатационната система, в която живеем, означава борба срещу капитала, така че долу капитализма. Благодаря. Но пък колко е лесна и ефективна политиката на страха, разделеното общество е трудно, всъщност много лесно се управлява, трудно може да бъде мотивирано да изисква. Затова по популистка линия нашите политици са световни шампиони. И даже не знам дали тук има леви и десни различия, когато става дума да изплашим хората и да ги заведем да гласуват по правилния начин, ние сме шампиони. Така че да пожелаем лидерство и кураж на политиците, които ще взимат модерните леви решения. Разбрахме, че ги има. Говорихме за тях по много различни причини. Разчитаме на вас, които в момента сте поели отговорността и вярвам, ще излъчваме все по-активни хора, които да търсят запълването на онази бездна в нашето общество. На мнозина тя се струва вече безнадежна, но нека тази надежда да умре последна. Аз ви благодаря. Разбирам, че това не е финала само на нашето обсъждане, а нашите водещи. Благодарим много за интересната дискусия. Професор Тодоров каза, че всеки социалист е демократ, а всеки демократ до известна степен е и социалист. Аз съм дълбоко убедена, че и социалисти, и демократи са освен всичко и антифашисти. Благодаря ти, Стоил, за смелостта. Фашизма не е мнение, фашизма е престъпление. Сега искам да помоля колегите да ни покажат Рози как е видяла последния ни панел. Демокрация, демокрация, демокрация. Да. За демокрация може да говорим много, мол е отворен до 10. Вечерта и сигурно пак няма да ни стигне времето. Но в началото започнахме с въпроса какво е прогресивно ляво и какво се отличава от консервативното ляво. И мисля, че в края на днешното събитие на днешния панел в най-голяма пълнота получихме този отговор, така че благодаря ти, Стоя. И мисля, че ако трябва да обобщим с едно изречение дискусията по темата демокрация, извода, който се налага, е, че не демокрацията ни е отнела много, а по-скоро много от това, което наричаме демокрация, не бе отнето. И трябва да си го върнем. И съм напълно съгласен също и с професор Тодоров, че е недопустимо темата демокрация в цялата и пълнота и пъстрота да бъде отдадена на концесия от лявото към десни партии. Тя си е наша тема и ние очевидно имаме много какво да кажем по нея. Двамата с Деян ви благодарим за днешния вълнуващ ден. Благодарим отново на евродепутатите, домакини на това събитие, особено на техните екипи и на колегите от СЕК, които работят по техническото осигуряване на днешното събитие и на мина. Благодарим ви и приятна вечер. Всичко добро и до нова.